сам в купето си има пидем става. Welcome to Karlovo, guys. Today Сега като имаш готини обектив 40-150, не го гнеш, отново ти тежи. в тихото и приятно градче на Карлово намерихме кола с балони. Имаме си бургер и хот-дог. 7 месеца без 5 дена. Как го нагушуваш? Значи стълба на първия етаж, закачена с връзка за велосипед и от нея виси повод за куче. Май твърде рано карахме чао на Карлово. Чао, Карлово. Този път няма псовни? Този път нямаше... Сам бъй се, че не вярно онлайн. Ние сме тъпи тинейджери. Тъжа. Ами в тъжа сме. Не се насвирка. Рано. Не е криволичещ, той е полуасфалтов път. Да. Ние можем да ходим по тази пътека. Това изглежда много сейф. Май, то те живе. Слънце. Значи леко така нагоре вървите. Да. Да. Да, малко се едно диагонално. Да, наляво. диагонално, нали? Всичките ли са ходили от това време? 10 години. Тя май е червена, ама... Била е червена. Ма сега е розова. Егото ми би го направил, разбираш. Ония паметник, брат, там някъде има памет. И в знак на обич ти посвети бряг на любовта и песента. Гуднес! Аз отиваме към него. Това ако ще има към Ботев горе-долу, да. Някой кара. Коле. Така е като забравиш чува. И някой кара! Ще по-отворено, да. Ама пък... Рингтон, смартфон, ти си Кинг-Конг. Ти отмина. Гледам ти от подуене как се качва, съм такова, това са подуене. Пригажда като ритъм. Към музиката, която слушам. Тиша русалка, бейбей.
Сега ще седнем малко за отдих. И отиваме ей тука. И може би ей тука. Резерват Дженема. Влизаме вече в Централен Балкан. Бали. Изглежда много странно. Като гледаш някаква струна така ми спъна. Горе-долу е същото, да. Много ли са на Инстаграм? Много. Това като подържа за място да седена. Иска да газ, виждаш ли? Това е малко смесено с мъха и водата. Хем ефтин, хем скъп. Да. Време за вода. Ходи, ходи. Виждам някаква ми пръсна очи и нос. Теглавата котъка. Се възприемам като 18 годишен. Да, често казвам. Виж как е казвам. Да помислих това за Гларус. Преди малко ме пита, пак не се Не са. значи съм се отбъркал. Ей, това правиш. Искам да се видим на камерата. Не можеш. Виждаме се, я. Ето ни на Какъв е камерата. делея? Около 5 секунди. Да. За кое време? За физзарядка. Много болят ръцете, чуй. Човек. Сега си пусна бритона. За архива. Ще стане за малко. Внизу ръката много ми харесва. Там, че нямаше следи от коли. Много обичам кучета, като видяхме, че има куче и аз за това се надивам, че не помня. Съвсем различно е. Ага, той колко се виждаше. Малко сняг. Аз съм за тебе. Сега жива съм, здрава съм, пил съм, ял съм. Вървял съм. Виж на там е много красиво. Като за тети малко символично. Не казвам какво е. Схванах, че не го харесваш. Разбирам, че лампата е слаба, ма то нищо не се вижда. Нормално. Това е готина. Значи, тя не спира да се смея, си казах, ще влее някоя птичка. Ка-ка! И тя просто се смее. Тъй.
Чакай да снимам всичко, после да гледам видеото и да гледам, ако ще забавя нещо. Тази камера за кратки видеа. Не снимай дълги. Ами, нека да си кажем. Чао, чао. Това е нашата продължение. Така вече е видео. Честит 3 март. 3 март, българи. Ние ще ходим сега по 25 км за 3 март специално. Стъпките на апостола. Десния хълм. Стой да си прибереш. Ива не знае къде е зарядно. Намери се зарядното. О, снимам видео, чакай! Смок. Дори смок да те ухапа, пак не е добре. Пак не е кул. Не си явно. Някъм с Не криш кума. аромат на роза. Точно те ти ще мислиш много. Но най-накрая се опомних сам. Да се повтаря музиката и ме шари. Стабилс магазин, мега стабилс. Тъжо на центъра, ако идвате, веднага в този магазин. Много мила жена, Мега стабилс. супер учтива, опътени, значи... Всичко е то. всичко Ток е и жица идеално, за сега. да. Сега ще хапнем и ще кажем пак как е. Колко е, бе? Еми един човек напита дали искаме на стоп и ние му отказахме, защото Да. сме много близо. Ама искахме да се качим на стоп, той спря, ама ние... Да. Сега, вместо да се снимаш, докато си снима да ми помогнеш. Сега 5:33. Има 15 минути. Не сядай, защото падат филиите. Оф. Че? Имам кръв на... Така. Дай... Това е много красиво, човек. Наистина много хубава кота. Значи имам 10 минути до влака. Чао, Ева. Задача по математика. И аз съм единственият човек, който чака за Бургас. Единственият. В моят влак сядоха 3 човека. 3 тук. И аз съм единственият за Бургас.